трябва да овладееш изкуството да чакаш фокусирано. Да правиш само това. Да наблюдаваш и да мислиш само за това. Но в момента, в който дойде момента, трябва да можеш да натиснеш спусък. Доктор Ирина Мутавчийска е главен асистент в Университета по архитектура, строителство и геодезия. В епизода си говорим за урбанизъм, за научените и ненаучените уроци от опита и като стопанин на заведение и за трансформациите в живота. Приятно слушане! Здравей, Ирина! Благодаря много за приятелата покана. Здравей! За мен е чест и преди да преминем към същинската част на разговора, какво е необходимо слушателите да знаят за теб, което е важно да им кажеш? Казвам си Ирина Мутавчийска, главен асистент съм към Университета по архитектура, строителство и геодезия в специалност урбанизъм преподавам основно, това е към архитектурния факултет на университета, урбанист съм и майка на две деца. Обичам си работата и преподавателската, и изследователската урбанистичната работа. И силно да кажа, че обичам да се предизвиквам, но годините след 40-та ми всъщност научих неща, които бях пропуснала в детството си да направя, така че съм щастлива, че сега тези неща са факт. Така че от 40-та година нататък имам един възстановен баланс, който по-рано не беше факт. Изглеждаш доста младолика и не бих предположил, че си минала 40. Благодаря ти. Тъй като Меги те препоръча и Меги е урбанист, социолог, каква е разликата между... Или какво е само да си урбанист? Всъщност урбанистичното поприще дава възможност човек да се профилира в различни посоки, защото всъщност ние говорим за урбанизъм, фокусирайки се върху пространството, но в същото време това пространство се моделира от човеците и по тази причина социологията ни е много важна. Едновременно с това би могло и съвсем разумно е да очакваме да се появи урбанист-психолог, т.е. урбанистична психология, за да можем да търсим и тези вече по-дълбоки личностни решения, които човек взима, нали, не само през групите. Другото нещо, което може човек да се профилира и да, така, да търси за себе си като развитие, е екологичните аспекти. Защото градската екология е нещо, което е много ключово за бъдещето развитие на градовете, на човеците, нали, ако щеш. Естествено, няма как да пропусна и момента с градската икономика и не само, и регионалната икономика. Тоест, те пък моделират градовете и градското живеене през призмата на това какво човек и как би могъл да работи, да се реализира, да инвестира, да прави. Така че урбанист, социолог е този, който е избрал да се занимава с социума и неговото място в града и не само. А пък така, аз по-скоро определям себе си като регионалист. Това е моята първа любов, свързана с урбанизма, а пък заради така активната ни работа в Съюза на урбанистите, всъщност те ме провокираха да стъпя на градско ниво. И няколкото проекти, които развихме пък за София предимно, така, задълбочиха познанието ми за града. И сме били част от няколко много интересни изследвания, които така демонстрират нуждата както от нови подходи, това и го доказват, така и от това да има следващи усилия в това да задълбочим знанието за града в този по-голям детайл, в който примерно влизаме ние в няколкото проект. Има и урбанисти, които са свързани с нормотворчеството и с неговото прилагане. Има урбанисти, които са фокусирани върху това да решават проблеми на така съвсем квартално ниво, с подробни устройствени планове,
с това да бъдат реализирани. Има такива урбанисти, които се занимават основно с административното производство на различните усилия, които трябва ние като общество да направим, за да може, примерно, един подробен устройствен план да влезе, да бъде разработен, да влезе в сила. Така че многолика е нашата професия, така че всеки дефинира себе си в определена област, като трудно бихме могли да кажем границата на едната специализация до тук, на другата е до там. Не, просто се преплитат. Така че така, сме ги, сме с отборници. Ирина, може ли да кажеш някои от най-значимите проекти, в които си участва, които са дали най-голям видим резултат? За резултата. Мислила съм си, между другото, за това, когато работех при адвокат Бакалова и архитект Янков, така в офиса, в урбанистичната част, беше наситен основно с дами. Колегите, които се появяваха, не се застояваха много дълго. Защото аз съм мислила защо е така. И всъщност урбанистичната работа е бягане на дълги разстояния с неизвестен резултат. И този неизвестен резултат, когато освен всичко останало, не е и много от изследванията остават дори неприети. Много от изследванията дори да бъдат приети, след това няма последствия. Много от документите, които са и по закон трябва да бъдат приготвени и са направени с по съответната методика, за да работят, всъщност накрая не се припознават като работещи инструменти от тези, които трябва да ги прилагат. И това силно намалява удовлетвореността. И съм забелязала, че колегите, които са от мъжки пол, очакват тази удовлетвореност да настъпи много по-рано, а не въобще да и няма. Така че, така това е в кръга на нещата. Има много колеги, урбанисти, мъже, които са изключително динамични и последователни действията си. И това, тази неизвестен резултат категорично не ги спира. Така че, това беше шега, надявам се да не ми се разсърдят. Но откъде? Та искам да кажа, че да, имам много проекти, които съм участвала, сега ще подели някои от тях, но те не винаги постигат онзи резултат, който е заложен в самото начало, очаква се или трябва да бъде произведен. Добре, Ирина, преди да ги разкажеш, тъй като това може би е най-неприятната комбинация, хем да е бягане на дълго разстояние, хем края да е неизвестен на каква е нагласта да... Защо продължаваме? Да. Не съм само аз. Много са хората, които правят така. Аз за себе си мога да кажа, че дългото бягане е част от процеса. И това е ясно. Тоест, да. И резултата на края... Тоест, важен е пътя. За мен е важен пътя. Важен е пътя, според мен, и за нас като общество. Тоест, не само. Крайната цел е много важна, разбира се. Но и как ще го извървим, също е много важно. И това, че се научихме да правим планове, стратегии, проекти и всякакви други такива, твърдя, че вече има не лоши, даже отлични, по всички правила направени, е първата стъпка. Следващото нещо, което трябва да научим и като професионална гилдия, и като хората, за които работим като наши възложители, каквито са правилно местната власт, или националните власти, или неправителствени организации, или каквото, без значение, каквото или инвеститори, все тая, трябва да се научим да прилагаме сега. Според мен сме в момента на прилагане. Учим се да прилагаме тези документи, тези проекти, да ги ползваме тези проекти, за да може да направим нещата по-добри. Но това също ще бъде много дълъг процес. Вярвам, че в момента, в който се научим да прилагаме това, ще връщаме обратно към тези, които правят
проектите и документите, обратната връзка, така че тези нови продукти, които ще се произвеждат за бъдеще, ще бъдат още по-добри. Тоест ще затворим цикъла. За момента само се учим, как да кажа, на сухо. Сега, крайна съм, има общини, има организации, има министерства, които в някакви моменти всичко това, за което говоря като пожелание, те го сбъдват. И наистина е така. Има дейни колеги в общините и искат да правят нещата. Просто трябва да си дадем сметка, че онова време, в което някой друг е вземал решенията кардинално, е оставил много по-голям отпечатък от това, което ние очакваме. Тоест това преодоляване няма как да стане толкова кратко време. Явно, колкото е времето на задържане, толкова трябва да е времето на преодоляване. Така че имам още 10 години. За съжаление. Нали? Но това е положението. И преди да разкажеш конкретно за проектите, тъй като в обществото, което мисля, че е по-ориентирано към резултатите и си изгражда оценка за хората на база това, а твоята вътрешна себеоценка за себе си, професионален план, откъде идва. Тъй като и в предварителния разговор си говорихме, че си горда в това отношение. Да. Не знам дали визираш точно урбанистиката или и преподаването. Да, урбанистиката визирам. Ами, горда съм, защото аз имах щастието да попадна в специалност урбанизъм. Аз съм от първия курс урбанисти и постановката, която имаше тази специалност, беше абсолютно различна. Модерна и модерна в смисъл на съответстваща на програмите в Англия, в Шотландия, откъдето всъщност е черпен ресурса за тази програма. Това е по една програма Tempus, ръководител е професор Трова, за което вече споменах, както и в нея са включени всички преподаватели от катедра градоустройство на университета по архитектура, строителство и геодезия, и една част от колегите така са посветили живота си на тази програма и на това да възпитават, не само да обучават урбанисти. И тук трябва да кажа, нали, голямо благодаря на всички колеги и на така най-близките съратници в тази... Аз вече съм се присъединила към това звено на обучаване, но определено подкрепата, която получихме тогава, беше много силна. Нали, старта беше летящ в този смисъл. И след това, когато сравняваш нещата, които ти си учил и които се правят с подобни и предмети, и резултати в другите страни, виждаш, че всъщност нямаш дефицити, нали? Чудовищни. Естествено, всеки има дефицити в разни неща, но няма голяма разлика. Освен това, аз съм се съмнявала, разбира се, за това колко съм добър професионалист. В случаите го... Но аз съм урбанист-идеалист. В този ред на мисли... В този ред на мисли най-вероятно асоциацията за мен би била на успешен урбанист, нали? Защото идеалните неща, които трябва да се получат, обичайно не се получават. Ясна е работата. Но последната година си дадах сметка, че всъщност няма да се откажа да си представим идеалния формат. Онова, което трябва да се постигне. Защото това е целта. Нали? Ние по пътя можем да добавяме частици към този идеален вид, но не бива да правим бруталните компромиси, нали, с него. Само за да бъдем успешния в случая урбанист. Така че идеалната представа в главата ми е проверявана многократно и тя не е грешна. И по тази причина си мисля, че съм успешен урбанист. Така че да, така си го представям. През идеалната представа за това, което трябва да се случи. Не винаги знам отговор на въпроса как, но това е голямото предизвикателство. И всъщност, как да стигнем до там е нещо, което ме провокира и ме държи
все още на голямото бягане. Да, на пистата. И сега ще разкажеш ли за... Да, за няколкото проекти. Ох, ми те са много, всъщност. Всичките... Това, което е важно да се каже за урбанистичните проекти, е, че те са изпълнени с една голяма порция анализи. И зависи от това какъв е проекта, набора от неща, които трябва да бъдат изследвани, е различен, разбира се. После обичайно има някаква стратегическа част, в която ние крайна анализите диагностицира какви са проблемите и след това трябва да може да се каже какви са решенията. И след това трябва тези да се поставят целите и решенията се минават през операционализиране на целите. И нещо, което много, много често се къса там нишката. Къса се как да постигнем тази цел, с какви неща. И това е голямото, според мен, учене в момента. Така че тези проекти са основно конструирани по този начин. И тук така, един от много видимите проекти, той от миналия програмен период и беше за интегрирания план за градско възстановяване и развитие на град Габров. Тогава работихме много колеги. Много голям дял от екипа беше от урбанисти в различни профили. С различни неща те допринасих. Разбира се, имаше много архитекти, имаше икономисти, имаше социолози. Всъщност една така особено фокусирана работа, много добре познаване на град Габрово, което аз преди това по никакъв начин не познавах. Но този проект сплоти ядро от човеци. Плюс, че даде увереност на тези човеци заедно и по-отделно, че те могат. Защото всъщност продукта се получи изключително добре. Но този план за интегрирано възстановяване, за интегрирано развитие и възстановяване на Габрово беше толкова голям, че той съществува като проект. Тоест, като проект той е готов, има го интегрирания план, но сега трябва да бъде приложен. И колегите от Габрово трябваше да влязат в тази рамка, да постигнат тези цели и това за 7 години е много трудно да бъде направено. Тоест удовлетвореността при нас я има, но ние сме предали щафетата после при тях. И това е големия проблем. Защото да, трябва да се научим да правим по-малки планове, с по-фокусирани цели. Защото това, което направихме за Габрово, аз си го харесвам. То е издържано. Абсолютно логично. Но както каза един от включилите се в общественото обсъждане на Габрово, и 20% от този проект да бъдат изпълнени е достатъчно. Така че има потенциал, има енергия, учим се в движение, получават ни се добри резултати и те трябва да стават още по-добри. И това е нещото, което искам да кажа там. И още нещо за урбанистичните проекти. Обичайно, за да можем да дадем достатъчно яснота за това как се постигат целите, се разписват мерки и проекти, чрез които това нещо би могло да стане. Много голяма част от тези мерки и проекти всъщност биха могли да бъдат разпознати. Те са, но все още не са достатъчно разпознати като бизнес идеи. И това е потенциал, който не е използван. Защото ние вкарваме в това бизнес идеи. Тези бизнес идеи не са защото ние сме много умни, а защото през цялото време на разработване на тези проекти правим проучвания, виждаме добри практики, съобразяваме нещата с съответния контекст, за който се разработват. И това дава ключове към бизнеси, които дори още не са стъпили като логика на нашия
на нашия пазар. Така че има неизползван потенциал в това, в тези планове. Те могат да продължат да живеят дори... Всъщност една от нашите грешки е, че изпреварваме времето. Да, и това е грешка, защото всъщност трябва да можеш да прецениш като експерт кое от тези неща реалистично може да се случи. За да може да се случи. Защото иначе, когато не се случи, всъщност неудовлетвореността от всички по веригата реално нараства. Така че това е един от големите проекти, с които така, беше една преломна точка, като човек набира увереност, не само като личност, ами като екип. Другите проекти, които не мога да не споделя, това са проектите, които правим в университета. Там има два типа, как да ги кажа, научно-приложни, които са финансирани от университета с много малък бюджет, но пък обичайно човек се тества доколко и как може да прави наука. И другите са проекти, които са финансирани по европейската програма Хоризонт 2020, сега нейния наследник и преди това седма рамкова и така. Това са проекти, в които са големи консорциуми, в които ти отново, или като екип, водещите преподаватели там са доцент Димитров и доцент Ташева Петрова. Те са били ръководители до сега на такъв тип проекти. Влизаш в това взаимодействие с международни партньори в едно и също поле, понякога не толкова едно и също, какъвто беше проекта ЕХОС, където по-скоро социологическата компонента беше водеща. Ние бяхме единствения партньор с занимаващи се с, т.е. с експертиза в пространствените аспекти на ставаш въпрос за енергийния преход, който Европейски съюз трябва да извърви. Т.е. помагах, този проект би трябвало да помогна на комисията да сложи пред себе си предизвикателствата. Т.е. той дава предизвикателства в някакви аспекти и съответните отговори на тези предизвикателства, на решението, които биха могли да подпомогнат продоляването на тези предизвикателства. Така че тези проекти са много интересни и за мен ЕХОС беше сред проектите, които ми даде възможност да общувам с различни заинтересовани страни в различни формати. Тоест, тогава проверих за себе си, установих колко всъщност полезни са качествените изследвания, какви рисковете крият, разбира се. И това общуване с партньорите в международен план също беше много интересно, освен това казусите, които се сравняваха между 8-те партньора. Така даваха яснота за това многообразието от практики би могло да ни заведе в една посока, но всъщност човеците сме човеци. Така че не сме толкова различни. Но при всички положения националния контекст, местния контекст е много важен да бъде отчитан. Другия проект, който също е ключов, той все още върви. Това е проект Турбинат, който е фокусиран в град София. София е един от водещите градове, наред с Порто и с Нант. Да, този проект има за цел да активира интегрирането на решения базирани на природата в градските условия. Едновременно с това да насърчи активността навън на човеците и освен всичко останало да сложи на масата възможностите на солидарната икономика. Тоест това са трите големи цели, като по отношение на ефекта, който трябва да се получи. А в процеса целите са в това човеците, които са на място и не само, а и да бъдат включени във всеки един процес. В процеса на събиране на информация, в процеса на вземане на решения, в процеса на избор на конкретните места вече, на които трябва да
се реализират съответни активности, какви да бъдат тези активности. В процеса на реализация, доколкото е възможно това нещо да се случи в нашите условия, нали, пак контекста не винаги позволява едно и също нещо, така че все проекти, които те държат в будно състояние и си в непрестанен обмен на това какво се случва в града, какво се случва в страната, какво се случва в Европа. Така че много интересни са всичките. Другата серия от проекти, това са към проектите към Съюз на урбанистите, които така се случи, че започнаха от... Има по-голяма история Съюз на урбанистите, просто моето включване, тъй като в случая през тази призма разглеждаме нещата. Първият проект, в който аз участвах много така усилено, това беше проекта за Сподели квартала. Там целта беше да се покаже нов модел на планиране. Отново на базата на голяма аналитична част, която резултира в една изложба, която бе споделена с хората, живущи там, с разказ за това какво представлява онова, което ние сме направили. Защото ние сме много сладки, но сме готини, правим си супер анализи, обаче какво означавате? Нали? Така че нашия дълг е да разкажем нашата работа. Тази работа да стигне до... И тук трябва да кажа, че София План прави това много убедително. И те отвориха тази врата много широко и дадаха силен тласък на онова, което с години е било затваряно. Нали? Е едно знание, което е предназначено за елити. Нали? За елити кавички. Искам така. И е строго професионално и недостъпно. И са малци на тези, които могат да го четат. Нали? Това знание, тази лексика специфична, графична такава, трябва да стане достъпна не профинизирайки я, а разказвайки я. Нали? Няма нужда да правиме филмчета за 3 годишни деца, за да си говорим с техните майки, бащи, баби и дядовци. А по-скоро трябва да я разказваме. Защото това е нещо, което градостроителите преди, урбанистите сега, дължат на човеците, нали, на обществото. Това е моето мнение и това е другата голяма мисия, нали, че трябва да бъде разказано. Така започна този проект Сподели квартала с разказ за това какво ние открихме на тази територия. После отново имаше поредица от събития, в които дадаха тласък на това къде пък са проблемите, които човеците виждат и какво те очакват да се случи. Трябва да призная, че едно от първите места, на които се споменаваше споделено улица, беше Иван Асен, именно в този проект. Ние дискутирахме с гражданите дали е възможно Иван Асен да бъде реализирана по такъв начин. И след това... Споделена улица какво означава? Споделена улица означава... Тя и сега е споделена улицата, но... равнопоставеност в пространството на всички участници движението в живота, по-скоро не движението, в живота на тази улица. И там има... Сега нашите улици са разделени, т.е. на пространствено, на места за пешеходци, места за автомобилисти, колезачите са щастливи, нали, ако открият своето място. Но не винаги го намират. Хората, които карат тротинетки, са в същата хипотеза. Майките с колички се чудят какво да предпочитат тротуара, когато той е разбит, гладки асфалт, нали, с всичкия риск, който това носи. Така че тази разделеност на пространствата плюс състоянието на някои от улиците ли, категорично поставя изпитание пред изпитание всички участници. Когато говорих, правих едно интервю специално за този проект,
Ние си говорих с една дама, която се съгласи да бъде част от проекта. По този начин тя сподели, че когато е пешеходец, е била така относително гневна към автомобилистите, но се научил да кара кола, наскоро се качила. И всъщност се разбра, че на тях никак не им е лесно. Така че ние сме постоянно в конфликт помежду си, защото не сме си подредили къщичката достатъчно добре, не се поставяме в обувките на съседа в пространствено отношение или в къща или на улицата, без значение. И не стигаме за разбирането, за добруването по-далеч от нашето собствено. А всъщност това трябва да... И споделената улица е такъв... Как да кажа? Няма да го кажа инструмент. А това е начин да живеем на улицата. Всъщност Шишман сега има заявката да се превърна в споделена улица. Там се кара с много малка скорост, 5 км в час. Паркирането не е така нагъсто, както в сега в Шишман се реализира. Нивата над пешеходци и уличното платно се изравнява относително, т.е. няма вече това пространствено разделение, за да е ясно на всички, че това пространство може да е ползвано равноправно от всички участници, разбира се, толерирайки останалите. Дали, не е необходимо пешеходците да бъдат достатъчно гадни, за да стоят и да се движат бавно пред автомобил, пък той да ги следва. И това никому не е полезно. По същия начин не би могло да се толерира пък някой да преминава дори с 30 км в час, когато улицата е в този формат. И тогава си казаха доста добри така предложения. Имаше много мнения изказани в това, че не сме готови като общество да направим това. За Иван Асен остана само като разисквани сценарии. Там не се пристъпи към това да бъде реализирана подобна идея, но имаше 3 сценария, които бяха развити тогава, включително и програма за действие. Също остана като завършен за нас проект, т.е. ние сме удовлетворени, но нямаше следваща стъпка. Но пък имаше следваща стъпка от гледна точка на това, че описания модел за взаимодействие, от който да протече общностно планиране, извървя своя път и стигна до... Той, разбира се, може да се мултиплицира, стига някой да го поиска и да е готов на този дълъг процес, защото това не е кратко. Нали? Дълго бягане. Но ние така, този модел го... Няма да кажа, имплементирахме, но го взехме като основа и го сложихме като цел, която лесно да може да бъде постигана, ако първоначалната фаза с анализите всъщност вече е изготвена. И по тази причина така направихме следваща стъпка и подадахме и ни одобриха, което е супер, към програма Европа, проект за така наречения градски стандарт. Това представлява система от критерии за оценка на градската среда. Разделена е тази система, е разделена на 5 основни качества, които средата трябва да притежава. Трябва да бъде здравословна, трябва да бъде сигурна, трябва да бъде устроена, трябва да бъде жизнена и трябва да има своята идентичност. Така че ние сме се спрели на тези 5 неща. Произлезе от нашето разбиране и познание за София. Разбира се, имат своите референции към различни системи за планиране, различни подходи за това как се управлява територията. Тоест, не сме го измислили ние. Базираме се на добрата практика, но е много свързано с нашия контекст. И би могло, ако се възприеме като цялостен подход, да даде именно тази основа. Тоест, ние бихме могли
ако това се прави системно и последователно за цялата територия на града, дали София или някой друг, много лесно да се извадят всички резултати от анализа, за да може да започне общностното планиране по същество. Защото иначе сега, когато отидем на всяка една територия, дори на същото отидем и сега, отново да почне, трябва да почнем да събираме някои от данните, което принципно е ресурсно неефективно и прави бягането много по-дълго. Така че ако имаме системност в това, а то вече започва да се натрупва такова знание, започва да се систематизира такова знание, всъщност проекта GATE, което се прави в Софийския университет. Има доста колеги урбанисти, които работят там и подкрепят с такова знание. Ще даде дигиталният двойник на София, в който тези данни по някакъв начин ще бъдат събрани, или по друг, нали, няма да е най-вероятно по нашия, който ние сме си представили нещата, но със сигурност ще може да се извади бързо информация, от която да стартира разговор. Така че това е логичното развитие до този момент. Градски стандарт, след това имахме шанс, благодарение на София план, да направим две изследвания, прилагайки го. Едното е за Манастирски ливади изток, а другото е за една част от район Лозенец, който включва Витоша и Кръстова вада, зоопарка и зеления клин, който е между тях. Така че това беше последното нещо, което добра. Много са... Всъщност виждаш как градската тъкан е моделирана. И това го виждаш в времеви план, виждаш го в пространствен, виждаш социалните му измерения и всъщност града разказва, когато човек може да чете през него. И, Ирина, какво хората не разбираме за промените, за подобренията в града и защо не стават, освен че съвременки, освен че трябва да подхождаме с разбиране, освен че има много фактори, които влияят дали дадена промяна може да се осъществи, не е само един показател? Ами, промените се случват, но ние не сме много отворени към промените. Всъщност, доста често всеки от нас, когато става въпрос за промяна, която дори крайната цел е да води до по-добро, но ни засяга лично, реакцията е не. А, добре, няма ли? Аз под промяна визирам, може би, подобренията, да кажем, улиците, които мисля, че... Ама да, да, и аз това визирам. И аз това визирам. Защото за Шишман беше голяма битката. Ако от моя страна, урбанистична и вярвам от човешка, разбирането с поделената улица е добро, нали, цел, която трябва да се постигне, то за живущите там това не е точно така. Същото нещо беше за улица Иван Вазов, за която имаше същите така намерения. Всъщност това трябваше да бъде система от споделени улици. Нещо, което бе заложено и развито, доказано, обосновано, какви са крайни цели и какви са ползите както за местните общности там, така и за града в много аспекти, като град за хората. Малко трябва на нашите градове да бъдат истински възприети като градове за хората. Защото ние всъщност имаме основните неща ги имаме. Малко неща трябва да се направят. Но съпротивата беше доста значима. Включително за Съборна имаме същата ситуация. Съборна, ей такава малка уличка, ей такава, ей такава. Тоест, промяната не е лесно нещо, дори да има политическа воля. Дори да има пари да бъде направено. Всъщност, парите не са проблем. Трябва да узреем за промяната. Трябва да поискаме промяната. Трябва да сме готови да направим промяната. Трябва да сме готови да се откажем собствено ли в някакъв аспект от разни неща. Защото, примерно, надежда. Надежда, давам го като пример, защото заради проект Урбинат, всъщност, в продължение на няколко години сме наблюдавали живота там. Естествено,
при момента на проектирането на кварталите, степента на моторизация на населението е била абсолютно различна в сравнение с сега. Безспорно, колите, степен на моторизация, колко коли на човек има в града. Тогава са били малко, примерно 60 на човек, а сега са 600. Не на човек, на 1000 човек. Сега са 600. Умножило се по 10. Всички тези коли е ясно, че няма къде да се берем в града. Ние имаме ограничен ресурс градски. Ако трябва да намерим място за всички тези коли, трябва да отнемем от нещо друго. Защото средата вече е реализирана. Къде би могло да стане това? Виждаме. Улици, тротуари, нали? Вече нямаме тротуари. Влизаме още по-нататък, по-навътре. Влизаме в зелени площи, влизаме в... което почва да носи много негативи. Освен, че ограничаваме местата, на които са за нас, за нашите семейства, дори не казвам за децата, за бабите, за нас са. Нали? Аз също искам да съм в това зелено пространство, без то да е кално и да вляза до ушите. Нали? После колата тръгва да излиза от тази кал и всичкото разпрашаване отива във въздуха. Тоест, пак аз го дишам, нали, бидейки спаркирала на това място. Така че, как ще решим въпроса с паркирането? Не е нещо, което би могла да каже, т.е. общината би могла много лесно да го каже. Държавата също много лесно би могла да го каже. По една кола на семейство. Ограничени. Колко са съгласни с това? Не. Има много аргументи защо не може да стане. Аз всичките ги знам. По принцип, закона за движение по пътищата не позволява паркиране на тротоарите. Това е нарушение. Тоест, лесно би могло всеки един да получи своя афиш, нали, за въпросното нарушение. Паркиране на зелени територии. Абсолютно забранено. Тоест, ние собствено сами не спазваме нещата, които са наше задължение. Наше задължение. На нас, гражданите, на всеки един персонално, когато той е в качеството си на човек, обитаващ едно населено място. Така че, ако общината изгради многоетажни паркинги, в които би могло да прибере всичките коли, колко човека биха били готови да платят неголяма месечна такса? Много малко, нали? А няма безплатен обяд. Това трябва да се научим. Дали ще ни го вземат през данъците или ще си платим директно за удоволствие да имаме още една кола, е въпрос на личен избор. Другото нещо, което много хора се безпокоят, е отдалечеността на мястото, на което те ще паркират. Ако не е пред входа, пред блока, тук точно пред, това вече е проблем. Така че, но това не работи, хора, нали? Не работи. Трябва да вървим в посока на това да... Те искам да кажа, че Надежда е зелен квартал. Чуден. Има един парк от едната страна, друг парк от другата страна. Има зелени площи без край. И това, че има паркирали коли в момента по тротуарите и зелените площи, не е толкова видимо. Но на всички други места е много видимо. И в Надежда е проблем, и на другите места е проблем. Така че, когато сме готови за промяната, защото има много примери за подобрения, които изтрайват малко време, защото то не са били употребявани по сгрежда с добър стопанин, както се каза. Друг е въпросът, че не всички материали винаги са устойчиви и имаме какво да направим. Има какво да се работи, но това, което го има, трябва да бъде пазено. И другото нещо, много зорко трябва да искаме да виждаме качество на това, което се прави. Така че аз захвърлям топката в нашата градинка като граждани, защото лесно е да кажеш общината, но това не е окей. Не е достатъчно да кажеш общината. Аз съм на такъв принцип, като теб, Ирина, нека ние да направим това, което е редно, пък външните фактори. Да, да, да. Всеки трябва да направи максимално доброто, на което е способен. Имайки предвид ограничението, което има всеки, разбира се. Има обстоятелства, които биха могли да ни попречат да изпълним добрите си намерения.
Ирина, в връзка с промяната и с трансформациите, един от любимите ми подкастъри и ролеви модели Ричаро, в един негов епизод сподели, че ако трябва да изведе общото между всички негови гости, а той има, мисля, че над 800 епизода е именно трансформацията. Аз в моите епизоди съм се замислил кое е. Лично аз си мисля, че хората са добри в две сфери, поне в две сфери. Това го виждаме и при теб, но нека да започнем с трансформацията, тъй като си говорихме, че ти имаш няколко кардинални такива. Ако можеш само с штрихи да ги зачекнеш, пък след това ще видим кои са интересните. Да. Ами, да, бих могла да определя своя живот като така периоди, които са неочаквани, нали, в онова, което съм си представила. Всъщност нещата се случили по различен начин и са били причина за така усещане за промяна на идентичност, да го нарека така. Ако стартирам от гимназията, която аз съм завършила математическа гимназия в Благоевград, имах великолепен учител по математика, който е разказвач на приказки с математика. Нали, не знам дали някой може да си го представи това, но аз така се чувствах в математическа приказка и винаги имаш неща, които откриваш, те чакаха за тъгъла. Следващото интересно нещо, което можеш да прозреш. И до сега, както видя дете, което се открива решението как му светват очите, е нещо, което не мога да забравя. И това е такъв истински пробив, все едно виждаш. Ража се свръхнова. Някакси така го усещам. Все едно. Но да, гимназията беше място, на което, бидейки с ясна роля в мини-обществото, което живееш, имаш начертан на представа за себе си за напред, което минаваше през кандидатстудентски изпити, избор на място, на което да отидеш и така. И така. И изведнъж винаги съм в това си време разпознах математиката като моята силна страна, основна и единствена, може би. Така че се озовах в университета по архитектура, строителство и геодезия, в специалност промишлено гражданско строителство, защото допуснах грешка на изпита по математика в УНСС. И избрах да уча инженерна специалност, за която не знаех абсолютно нищо. Майка ми, която е с техническо образование, за щастие познаваше рапитография и ми каза, това ще ти трябва. И аз го гледах много странно, за какво ще ми трябва това. Така, дайната, промишлено гражданството беше голямо различна стъпка. И онова, което ме караше да се чувствам уверена, бяха 6 математика за първата година, които предстояха. И по тази причина реших, че няма от какво да се страхувам. Само математика да учим, нали, какво толкова. Разбира се, не беше така. Още повече, че тогава аз като идвайки от гимназия, в която общуването беше особено когато ставаше въпрос за математически въпроси, беше на ниво пинг-понг, в смисъл ти вървиш с преподавателя през различни неща, но то е подаване, нали? Той ти показва нещо, ти поемаш, правиш някакво свое нещо, връщаш обратно после и отиваш в университета и ти казват, сега тук, колеги, имате, нали, съвета моя е да научите тези 4 типа задачи, за да си вземете изпита. И за мен това беше шок. Имай предвид, че това е преди много години, не е преди 30 години. Нещо, което е много-много във времето назад. 30. Така че за мен беше, още усещам шока. И защото това не е подходът към математиката. Другът, Купрински беше мой преподавател също. Аз съм се подготвила
през цялото време за кандидат студентските изпити през неговите сборници. Нали? Изведнъж човека пред мен. И този, мога да го кажа вече колега, видяки аз преподавател в същия университет, той живееше с математиката и това проистичаше в три дъски, написани с тебешир в Aula Maxima, което ние сме 200 човека, два потока, и математиката не стига до мен. Ням, смисъл, аз нямам това общуване. И някакси се скъса. Беше много странно. После дадах сметка, че аз може да стана добър инженер. Някакси не успя да ме приласкае процеса на обучение да дам максимум от себе си. Разбира се, тинейджерските неща, големия град, различното място, оказах своето влияние също, но така или иначе, онази последователност и системност, която съм демонстрирала в гимназията, в университета рязко спря. И загуби красотата на познанието някакси. Изчезна. А пък няма да забравя. То е ясно, че университета, т.е. тази специалност тогава, към този момент, не беше силно разпознаваема като женска специалност. Помишлено гражданско строителство. По-скоро проектантите са в... мъже се занимават предимно с това. И това пролича... Аз много се разгневих. Изпита по геодезия. Когато дамата... която ни изпитваше, първо пускаше женската част от групите, свършихме ние, тя каза, хайде момчета, дамите минаха, изпитът може да започне. И аз... толкова много се възмутих на тази. И то жена го каза това, нали? То може би беше шенган, не знам. Това го прех толкова лично, че направо се убих зловещо. Така да, имаше други събития, които по-скоро ме караха да възстана срещу практиките и ме отклониха от това, което всъщност човек е отишъл да направи, нали, съвсем прагматичния подход, ако трябва да приложи. Така че първата голяма трансформация беше в този супер язък шок на взаимодействие, процес, отношение, нали, ти не си човек, ти си номер, когато си 200 човека. Естествено е, че не мога да управляваш всичките тези. Няма как да се познаваш с своите студенти. И по тази причина сега всички онези, които учат урбанизъм и които са малки групи, аз виждам начин, по който ни общуваме. Няма нищо общо с това, което... Не, все може би... само моето усещане за загубване в тая многота на промишлено гражданското строителство е било такова. И другите хора завършиха, някои са успешни проектанти сега, други поеха в различни посоки. Не? Човешкият живот предоставя различни пътища и решения. Така че, лично за мен това беше... големия ми шок. Но това не ми попречи да обичам университета. Аз и до ден днешен се чувствам много свързана с него, въпреки тази тогава драматична ситуация. И тогава много се възмущавах на необходимостта от това да присъстваш непременно на занятията. Словещ... отпор вътрешен имах срещу това, да съм там, да искат да слушам, да ме записват, да ми ограждат номера по съпротивление на материалите. Професор Маленов имаше практика, влизаш на лекция и на края на лекцията отиваш при него и той те отбелязва дали си там, с лище му даваш. И той си отбелязва дали си бил единия час или само половин час или целите два. Нали, ужасно се възмущавах на тая цялата работа. Сега от другата страна съм много възмутена, че колегите не идват. Защото е и това неразбиране
за тоест вътрешното осъзнаване за необходимостта трябва да стане и чрез преподавателите като, нали, послание, защото то е важно. Няма как да станеш добър инженер, строителен, да проектираш, да носиш отговорност и тая къща да е все тук, независимо какво ще се случи. И порива ти да бъдеш свободен. Да никой да не ти казва какво да правиш. Така че разбирам го сега. Дори това е един от много тежките изпити, които трябва да се преминат. Много материя, много причинно-следствени връзки. Ако, нали, трябва да разбираш всички тези неща, трябва да разбираш причинно-следствените връзки, които стоят за това, което е изведено в учебник. Когато не си направил достатъчно усилие да разбереш какво стои отзад, ти си чувстваш изгубен в това да научиш всичко тая цялата част. Така че това също е нещо, което... Но всичко до това рефлектира върху онова усилие, което ти си готов да положиш, ако то не ти се разкрива веднага. Не както с математиката, за да стигна до нивото на общуване с преподавателя си тогава, по този начин, който аз го възприемам и до ден днешен, всъщност стоят много усилия от моя страна и да наработиш. Тогава бях сякаш забравила за този процес на полагане на усилия. Да стигнеш до това ниво, в което нещата да ти се разкриват с лекота. Ти да прозираш през новото знание, да го достигаш. Така че, тръгнах си обидена. Дълго време го влачих тази цялата работа. Междувременно реших, че трябва да бъда независима. Започнах да работя. Което, разбира се, причини сериозни щети върху образователния процес и финансовото състояние на семейството. След това реших, че имам нужда от това да бъда по-активна аз в това да създавам свои бизнес проекти. И това всъщност е началото на следващото голямо приключение, което устроих на себе си, на семейството. Майка ми просто е човек с чудовищни нерви. Така да е. Да, направих опит да поема по собствен път, със собствена бизнес идея, която продължи 8-9 години, с различни места, на които се развиваха, с подкрепата на много хора, разбира се. Но да бъдеш предприемач е нещо, което не е достатъчно да има желание, не е достатъчно да получиш подкрепа. Трябва да имаш знания за това как те неща се правят. И ако не си търговец по душа и не си готов да... Как да кажа? Да извървиш тежкия път на това да бъдеш стопанин, значи не е за теб. Трябва много да учиш за това как да бъдеш стопанин. А това бизнес е бил свързан с ресторанти? Да. Първото нещо, което направихме, беше едно кафене, бар, срещу Кева. Той имаше две имена. Просъществува за кратко, няколко години само. Кева и до сега се радва на сериозен успех. Беше срещу Надфис и всъщност имаше един бар Тракия, което беше в място... собственост на тракийското дружество, точно на Стефан Караджа, срещу Надфис. Там това беше другото място, на което се събираха всички свързани с Надфис и този стрим на културата по някакъв начин и този поток, който събираше различни артисти и хора, които се потапиха в тая атмосфера. Така да, моето първо нещо беше в съседство. Имаше една пицария, която се преустрои на бар. И имаше две неща, две имена. Едното беше Дим в чувала, защото Юлия Малева тогава, тя направи дизайна първия на това място. Сложи преди строежа още, трябва да кажа. Баровете всъщност бяха от
носеха се от такива тръби, които бяха за скелетата. Дълги години можеха да се видят в София, сега се модернизираха, но тогава такъв беше подходът за това да направи скеле и да извърши строителни работи по разни сгради. Така да ето, облепени бяха стените с зебло от чували и затова беше ужасно запушено, тогава се пушеше за вдената. Един в чувала беше естественото име. А пък хората, които идваха в... И бяха по-улегнали, да ги нарека така, защото Див Чувала беше за андерграунда младежкия, а пък другия андерграунд, театралния, се събираше на първата, те беше на две нива, на първото ниво. Тогава там се събра мислителския кръг и го кръстиха Министерски съвет. Защото това беше по времето на големите брожения и всъщност беше Министерския съвет сянка. Али, така, такава игра имаше между хората, които идваха там. Сред тях бяха немалко известни и сега човеци. Примерно Саш Мофо беше гост тогава. Пламен Панев, Блажо Николич, който направи включително, снимаха филм в кръчмата «Имам една мечта», се казва. Този филм. Всъщност бащата на моя син, нашата закачка тръгна оттам и той вече на 21 сина ми. Така че Дим Чувала е място, на което е създаден, как да кажа, собствен свят, отделен, нали, от всичко останало. Тоест, той не е неприкосновен. Той има постоянно взаимодействие с външния свят, но е... имаше си собствените конфликти между първия и втория етаж. Конфликтите със съседите, нали, външната среда винаги оказа някакъв натиск. Препускащата зловеща инфлация, затова ти не знаеш колко струва водката, която ще купиш утре. Нали, тя ти е основното нещо, което трябва да имаш. Вървят протести навсякъде, те, нали, събира се за другата вечерта и се продължава с... имаше тефтер, нали, книга с версии, защото всъщност никой не може да си позволи да бъде до край. Нали, чудовищна време и история. И това беше опияняващата страна на нещата. Всъщност, създаването на общност В едно време, в което хората се разделят и въпреки това, нали, има нещо, което ги притегля, нещо, което ги събира. Много беше тегъв този период и много беше динамичен, разделен, нали, разделящ и в същото време събиращ. Много тези хора съм ги виждала, те, мен също, нали. И всъщност бяхме... Аз съм встрани и това ми дава възможността да, нали, да бъда и като наблюдател, нали, бидейки за да бара часове наред, дни наред, заедно с колегите, които се впуснаха с мен в това приключение. Така да, но то не е достатъчно да си наблюдател на света, нали, на нещото. Трябва да бъде стопанин. Това е трудно да бъдеш едновременно. А пък аз не го мога много добре. Не го можех. Аз ще те спра тук за малко, Ирина. Да кажем, че идеята ти е дошла, защото си е работила като барман и си решила, че... Да. Че е лесно. Че е лесно тая работа. А то, доколкото знам, че статистиката е такава, че най-често отварените бизнеси са именно ресторанти. Абсолютно, няма нищо... Но може би най-много фалиралите. Тъй като... не съм срещал думата стопанин в предприемачеството, какво... Имам предвид ли? Да. Ами, всъщност, какво имам предвид? Освен, че бара трябва да отвори, нали, трябва да е зареден, трябва да има атмосфера, трябва да си любезен, трябва да има човеци, трябва да е почистен, нали, първото нещо. Трябва да има печалба, за да може да реинвестираш. Затова трябва да се държиш... В смисъл, трябва да следиш всичко това, което си
инвестирал, да се възвърне. Нали? Тоест, и това, да речем, тоест, трябва да наблюдаваш разходите си постоянно. Трябва да си в състояние да диагностицираш, когато има проблем. Нали? И това става благодарение на системен процес на наблюдение, нали? Което изисква изградена система и усилие. Нали? Това нещо да го правиш по добрия начин. Нали? Запазвайки цялото достоинство на човеците, които са там. В същото време аз тогава исках да дам максимума от това, което си представях, че трябва да има едно такова място. Което е ангажирано с това да инвестира все повече и повече време и усилие и пари, разбира се, което не води до значими печалби, нали, нещо, което се очаква. И така, в този ред на мисли, когато, т.е. управлението на пари, управлението на човеци са неща, които се учат. И когато се учиш от практиката, обичайно е болезнено. И това го знам много добре. Ай, тук си подходила идеалистично. Да, и тук съм подходила идеалистично. Да, точно така е. И не се научавам. В предварителния разговор си говорихме, че има и още заведения. Не е само дим в чувала. Да, не е само дим в чувала. А останалите продължаващо съществуване на... Ами те продължават, защото аз всъщност бях наемател на тези места. Едно от местата, които много дълго време така продължи да живее, това е ресторанта на радиото, който също имаше своя бит самостоен такъв на средишно място. Там той работеше едновременно, по обяд работеше като стол за служителите на радиото, но вечер го предрешавахме с... На мен ми харесваше, защото си беше мое. Със сигурност изглеждаше опърпано. Но пък ставаше... Но то нямаше значение средата. Имаха значение само хората. И тъй като мястото е такова, че не е непременно задължително да затвориш 10. Всъщност, то събираше много хора, защото можеше приказката да продължи много дълго. Така че, благодарение на бащата на моя син, се казва Тодор Марков, той почина, за жалост, преди няколко години, не много, но той беше събирача на човеци. Всъщност, те идваха там, т.е. той ги научи. От него аз знам много неща, свързани с... Той имаше истински усет за това, кои са важните детайли, които трябва да взимаме предвид, когато управляваме някакъв процес. Абсолютно заслужен, той после завърши, той е актьор, след това добави квалификация, в смисъл учи за режисьор, има два филма, съм много горда с него. Това е добро наследство. Той ме научи на това да виждам неща, които аз улисна в това да осигуря стопанската част на нещата. Цялата логистика, управлението на човеците, които трябва да се вътре, отчетността, която пак казвам, нали, не ми е така силната страна, набавя. Чудовищна беше това усилие. Абсолютно боса. Нали, аз от малко място, което се продава основно алкохол, скочих в нещо, което има храна, за което пък абсолютно категорично не бях подготвена. Това е такъв скок в дълбокото, че просто няма накъде. Няма по-дълбоко нещо от това. Да. А то на всичкото отгоре, и тъй като аз не съм обучена в това, всъщност на мен ми струваше изключително много ресурси, включително финансови, да мога да подкарам цялата тази машина. Защото то си има трикове, как ти да бъдеш ефективен, достатъчно добър, нали, да продуцираш такава продукция, достатъчно добра и качествена, но в същото време да бъдеш ефективен в това да управляваш процеса. Докато аз не бях.
И се обиждах много, когато някой ме заподозреше в това, да, че вече знам тези номера и ги прилагам. Примерно, фритюрника, от кога ви мазнината? Ами, аз се сменям, в смисъл, не може да видите, че това е олио, нали, от 17 месеца. Няма такова нещо. И, така че, аз сме да твърдя, че стола беше едно от местата, които още се помнят като място на храна, която беше качествена. Наистина. Това е защото не знаех как се правят нещата. Не знаех как се правят. Всеки ден се пазаруваш. Това е абсолютен ресурсоемък процес, който просто изяждаше малкия процент от наценка, която се слагаше. Аз не знаех. Така да е, но това са все неща, които във времето човек ги осъзнава, като си говорим за промяната, трябва да има сили да ги промени. А пък на мен не ми достигаха винаги тези сили. Въпреки, че осъзнаваш блатото, което сам заформяш, ти, нали, не винаги се връщаш назад, сядаш отстрани, преценяваш колко голям камък трябва да се сложи, за да мога да стъпиш на него и да си в сухо, нали, продължаваш да гадиш това блато, докато, нали, ужасна работа е. Е, с такова блато се намираме сега. Нали, трябва да направим налоги. Трябва да поискаме да се променим. Нали, а това не е лесно. Така не, в този ред на мисли имаше следва. Нали, ресторанта на тогава, тъй като беше средишно място това в театър, в радиото, всъщност получихме покана да развием подобна идея и в ресторанта на Народния театър, който беше голям залък, защото всъщност то беше средишно място. Но то може би е заради мен, не знам. Аз не успях да го направя толкова достатъчно представително, колкото примерно очакваше Сашо Мов. По-скоро остана средишно място, но не до край представително. Защото все пак Народния театър. Народния театър. Освен всичко останало, в един момент нещата се смениха. Аз работех много добре с колегата Павел Васев. Той беше и преживях едновременно с... Тоест бях във времето, първата година на ресторанта беше това там, когато в екип Сашо Морфов и Павел Васев бяха споделен двама директори, един административен, другия художествен. И Народен театър преживя истински ренесанс. Имаше толкова много пиеси, толкова много хора, толкова много събития, неща, които откри се сцената на четвъртия етаж. И през цялото време с лекота Павел Васев управляваше този процес. Той беше добър стопанин. Ако имам пример за добър стопанин, това е Павел Васев. Този човек правеше невъзможни неща. Едновременно с това в художествено отношение също се правиха невероятни и спектакли. Тоест синхрона на тези двете много големи усилия и човеци, които стоят за това, беше изключително добър. Много, много емблематичен период според мен е това за театъра. И аз го помня. Просто защото беше и лично преживяване, макар и отстрани. Така че да, беше много... Но след това нещата се промениха от гледна точка на управлението на театъра. Сложиха се нови правила и последната година беше изключително изпитание за мен, защото директора, макар да беше семейен приятел на семейството на бащата на моя син и негов учител. Нали, Цветодар да каже за някой, че е учител. Това е, ето така, нали, с тоталното преклонение пред личността на учителя си. Но така да, но появиха се нови
щения и всъщност имаха претенции към ресторанта, което не знам какъв акъл тогава не казахме просто окей, чао, щом това е вашето желание. Но договор им беше сключен абсолютно правомерно, нямаше никакъв проблем. Пуснахме жалба срещу претенцията на чрез областния управител, всъщност беше предявена тази претенция. И Висшият административен съд отсъди в полза на дружеството, което аз управлявах тогава. Но това, разбира се, донесе до сериозни ограничения от страна на управата на театър. И трябваше да затваряме в 10, до 11 трябваше да е празно, а пък всъщност спектаклите завършват в 10-10:30, актьорите се качват в 11. Нали? Това е абсурдна ситуация. Достъпа до всички външни, тъй като той, бидейки на последния етаж, всъщност се минава през вътрешността на театъра, през задния вход и стълбите водят навсякъде. Достъпът, така ли, че винаги е бил регулиран, да го нарека така. Но в един момент беше абсолютно ограничен. И тази стагнация на стагнирана обстановка не позволи въобще да работи по добрия начин. Лятото, разбира се, когато сезона приключва, всъщност това е едно съвсем така неработещо място. Нали, съвсем на много по-ниски обороти работи. Така че беше много трудно. Нали, звучи вау да си имал ресторант на последния етаж на Народния театър. Но от гледна точка на стопанисване е много трудно, особено когато има такива спънки. И всъщност това беше последния момент, последното ми усилие в тази сфера. След това, но това е много дълги години работа в тази, нали, потопен в това да буриш кебапчета, защото в един момент създаването на оформянето на света, т.е. поддържането на това общностно място, има и своите много дълги нощи, дни, в които ти си ангажиран с това да правиш стопанските неща, които са много важни, изключително важни, за които, когато не са започнати, не са структурирани добре, когато не им дадеш достатъчно време да ги осъзнаеш, да ги осмислиш, да ги промениш, не ти помагат. Те по-скоро те. Затова аз осъзнах, че това желание, което може да бъде наблюдавано от всички човеци, това да достигне до лесно пари, през пуск, защото, не защото искаш да подпомогнеш българския спорт, а защото се надяваш да се целиш джакпота. Мисля, че това е в повечето случаи мотивацията. Какво после правим с тия пари? Мисля, какво прави един човек с тия пари? Как управлява пари? Парите, да управляваш пари е истинско изкуство. Да управляваш хора е още по... Тоест, добавяш още предизвикателства в това. Така че в комбинация двете неща стават много, нали, много голяма хапка. Така че скъпо ми излезе този целият урок. Няколко години от живота ми. Много познанство обаче имам, разбира се, които за жалост вече не поддържам кой знае колко. Но пък мислех си, че съм продоляла стреса, който ме съпъсва през всички тези години, но като поех Националния център, всичко се върна със страшна сила. Да, и уроците още не са до край затвърдени. Да, също осъзнах. Добре, Ирина, кои са уроците, които научи, освен че трябва да имаш знания за управление на хора и финанси? Ами уроците са, че нещата могат да се случат дори когато не си готов, както бях аз. До едно ниво, предполагам. До едно ниво, да. Но е по-добре да се случат, когато си готов.
И е... При мен нещата се обърнаха, т.е. получинката се обърна. Аз влязах в пазара на труда с устрем. По много, нали, покривайки много линии фронтови. Преди да направя достатъчно, за да се обуча. Нали. И това е обърната, нали, обърната логика на процес. Има своите добри страни. Т.е. учиш чрез опит. И после това много ми помогна, когато започнах да уча. Всъщност аз се разгневих на себе си и започнах да тъгувам за времето от гимназията, когато всъщност аз обичам да уча, нали, новите неща не са ми проблеми. Когато нещата се изчерпват, т.е. влизам само в като стопанин, нали, предимно. И това започва да натежава. И тази част от процеса взема връх на тежедневието ми. И всъщност вече това да си част от общността бива изместена. Аз се натъжих, нали, за себе си. Това беше. И тогава реших, че бих искала да възстановя студентските си не права, но по-скоро студентския си статут и да потърся онова, което с лека ръка захвърлих. Нали, помишно гражданското съдство, очевидно нямаше как да ми се случи. Мислих си, че бих могла да... Математиката лесно бих могла да я подготви и възстановя нещата, които съм знаела към този момент, но може да подготви някакво рисуване. Мислих си отново за университета по УНСС. То или математика просто и след това икономиката, която така или иначе дава това знание, нали, може да кандидатствам и там. И тогава, наред с тези всичките тегуби, всъщност открих, мисля, отварям справочника на УАСГ и виждам новата специалност урбанизъм. И тогава беше истинско знамение. Не съм ходила на никакъв друг изпит. Просто отивах по математика. Нито отивах повече в УНСС. Не отивах на никакви рисувания. Изкарах 6.00 на изпита. И на 29 години с бебе вече имах студентска книжка в специалност урбанизъм. А защо урбанизъм? Ами защото когато тази тъга и така гнева към рутината, която те обзема, докато стопанисваш разни места, тя не се появи изведнъж. И всъщност тя ме съпътстваше в една или друга степен от един момент нататък в тези 8-9 години, занимавайки се с заведенията. И е имало моменти, в които съм изследвала какви са възможностите за това какво човек би могъл да прави. Особено когато не си закотвен с примерно образование. Нали, ако аз престана сега да имам кръчми, какво правя? Нали? Тоест, аз съм от Благоевград. Нищо не ме задържа в София. Какво бих могла да правя? Къде бих могла да го правя? И още тогава, това си го спомням и двете с моята приятелка, която тя завърши архитектура, си говорихме за това какъв потенциал има Благоевград в едно време, в което нищо не съм знаела за специалност урбанизъм. И такъв един моментен и провокиран от необходимостта да се търсят алтернативи анализ на това какво може да се прави в Благоевград. Благоевград като град, нали, какво би могло да развива. И още си го спомняме и двете тогава и всъщност някак си се чувствам свързана с мисълта за това какво може да се развива, т.е. в обзор на по-голямата картина. И това е, всъщност, може би това е нещо, което ми липсваше, когато се започна да занимавам само с стопанската част. И че голямата картина или я няма, постигната едва ли би могла да бъде казано, но тя се отдалечава и ти се заравяш само в, нали, малките неща. Така че, урбани, нали,
начина по който бяха формулирани посланията в този... Тя беше на средата. Е така. Също, може би това беше голямо знамение, защото бидейки последна специалност в архитектурния факултет, тя се падаше на средата на справочника. И той, книжка, нали, някаква така, естественият ход да се отвори беше на средата. И беше първото нещо, което аз видях, разглеждайки, нали, този справочник, който по принцип знам, нали, просто за условията сега в случая и да видя какви са датите за съответните изпити. И беше истинско откровение, нали, някак си го виждаш и разбираш, че това е твоето. Тогава бабата на моя син, която ми помагаше, ми се разсърди, защото аз бях споделила, че ще кандидатствам в ВИАС тогава, УАСГА, ще кандидатствам и в УНСС. И когато отказах да направя всичко друго, освен изпита по математика, тя каза, защо? Към аз съм сигурна. Не, не, трябва да отидеш на другите изпити. Но не го направих, така или иначе. И от тогава, попадайки, всъщност във времето на... Защо беше тежко в ПГС образованието, обучението? Защото това, което се случваше в строителния факултет, имаше своя антипод в архитектурния факултет, в който, както споделих, моята приятелка учеше архитектура и всъщност аз бях близко относително до... Тоест, може да наблюдавам отстрани как се случва общуването в архитектурния факултет и то беше много по-близко до това, което аз имам идея за общуване с преподаватели и колеги в гимназията в Благоевград. И там... И по време на рисуванията, и по време на моделирането, и въобще в целият процес за мен беше много романтизиран този момент. И може би това също даде своя тласък в избора ми, защото специално с урбанизъм беше и все още е част от актива на архитектурния факултет, освен специалност архитектура. И се занимава би казал с голямата картина. Независимо на кое ниво ние ще погледнем. Дали на национално, дали по-малък мащаб, дали градско. Дори, ако щете, когато става въпрос за подробен устройствен план, той пак се явява голямата картина на сградата. По отношение на детайлите, за които проектанта трябва да стигне за нея. Така че, това е... Намерихме се с урбанизма заедно, но опитността, която имах вече и разбирането за институциите и разбирането за как някои от системите работят по сложния начин, всъщност ми даде възможност да посланията, които биваха отправени от преподавателите, да ги приемам по-зряло. Да го нарека така. Тоест, на мен тези неща ми говореха в детайли, какво си има предвид. Нали? Не. Като кажем РИОСВ, аз съм била в РИОСВ. Нали? Аз го материализирам. Като кажем РЗИ, и там съм била. Нали? Като кажем общината или архива, и там съм била. Така че, различна е подготвеността, с която ти влизаш в един такъв А пък специално с урбанизъм, тя е... би могла да подготви управленски кадри. Би могла да... Тоест, хората, които ще се занимават с управление след това, са добре подготвени, защото има набор от дисциплини, които включват такива елементи. Съвсем съзнателно е направен подбора на дисциплините. Има сериозно дял на икономическите дисциплини също. Тоест, по няколко направления аз имах общо, нали, вече през моя опит, с тази част от дисциплините. И ми беше и лесно, и полезно, и ми позволи да си наместя частите от пъзела, които липсваха при мен по обективни причини, защото просто не ги бях учила. Другото нещо, което ми даде урбанизма, беше личната ми амнистия към себе си. Защото всъщност аз не
не бях си простила за това, че този тази възможност, която улових, ня доведе до успешен край в смисъла на успеха, който всички... Тя беше успешна за мен персонално и лично, но от гледна точка финансова категорично не беше. Нали, включително за семейството. Да. А защо за теб е била успешна? Ами защото научих много неща, макар и да беше болно и болезнено цялата работа, но това пък имаше някакъв опит, нали, който ако не го преживееш, колкото да го разказвам, не изглежда... не изглежда цветен, не изглежда толкова значим, пък за мен си значим. Много битки съм спечелила, малки, но накрая, ако целта е била моята независимост от позицията, от която аз тръгнах, това не го постигнах. И така че не бях удовлетворена в личен план от постигането на целта. Тя не беше постигната. Така че, но пък тогава един от преподавателите, който ни четеше градска икономика, който беше икономист, и каза абсолютно ли, като послание, не беше в личен разговор, беше по време на лекцията. Всъщност предприемаческата дейност е свързана с това да се проваляш и е важно после да можеш да станеш. Тоест, ако си продължил, значи провала просто е научен урок. Нали? Няма причина да потънеш скръп и да се предадеш, нали, че нещата не си се получили. Може пак да ти се случи. Нали? Отново трябва да успееш да видиш онова, заради което си заслужава да продължиш напред. Не станеш да паднеш, ще се тая. Нали? Това е положението. Така че всъщност разбрах, че моят случай не е уникален. Че това е нещо, което се случва. И това е обичайния начин. Мисля, обичайния ход на едно такова събитие. Няма нищо страшно, нищо безкрайно укоримо в това да не си постигнал целта си икономическата, която си поставил. Нали? Просто можеш да опиташ пак. Така че и тогава се освободих от вината към себе си. Към семейството си още не съм, но... Защото една част от цената я платиха те. Така де. Това така. Ирина, да, това осъзнах напоследък, че е важен процес и това постоянно да се развиваме, и това, че ти си станал и си се развил в други сфери, също е много похвално. И другото, което чух наскоро, и ти ще ми кажеш дали е така, решенията се оценяват в момента на вземане на решение, не вече след последвалия резултат, защото аз след това ще попитам, когато си затънал в блатото и не виждаш какво става, реално погледнато не можеш да вземеш, може би, най-оптималното решение на някой, който гледа отвън. И във връзка с вземането решенията на момента, сега като се върнеш назад, в момента, в който си взел решение, има ли някой, който си знал, че изначално... Е грешно. Или, да, грешно или неоптимално. Да си се подвела с един идеалист. О, да, има решения, които... Има много бариери, които стояха пред мен, личностни, които всъщност са мотивирали вземането на решения. Едно от тях е също не уникално, разбира се, желанието да бъдеш не харесван, одобряван и приет. И когато страха от това да не бъдеш, когато си лидер, просто нямаш право на този страх. Като те е страх, не ходи в гората. Мисля, що се пънеш. Така че това е нещо, което оценявам, че ужасно много ми е пречил у годините. Трябваше ми време да разбера, че това всъщност ме спира. Осъзнах сега в Националния център, че не съм се разтървала напълно от това. Другото нещо, което
не съм си отговорила още на въпроса до каква степен лидера следва и може да си позволи да бъде емпат. До каква, колко ти можеш да емпатираш на тези, с които работиш и докъде можеш да си позволиш да ги разбираш и да прощаваш. Колко. Това да бъдеш харесван, аз мисля, че съм го надскочила, но в Националния център влязах с много дълго време култивираната си емпатия към студентите, се опитвах да бъда, и към децата си също. И това в един момент не помогна. Нали? Трябваше по-рано да го спра. Но в момента, в който започва да го спирам и започнах да възстановявам, т.е. да го потискам това и да възстановявам лидерското отношение, то пък минава в другата, то не крайност, ами в другата роля на поведение, която не мога да си оставиш пред вратата. Много е трудно. И в един момент майка ми каза, чакай малко, това са ти децата, защо така им говориш? Защото просто бях станала чудовище, защото трябваше нещата да се случат бързо, веднага, защото аз нямам ресурс никакво време. Така че беше много, по друг начин тече енергията, по друг начин влезе. И така да е, когато вземаш решения, да, за решенията трябва да бъде съдено, вземайки предвид всичко това, което е в онзи момент на вземане на решение. Не може да не си даваме сметка за това какво ни е повлияло. Задължително е да си даваме сметка. Задължително трябва да оценяваме какво ни е повлияло. Но от позицията сега аз трудно мога да се укоря, защото знам какво ми е коствало. Този страх, за който аз говоря, е бил толкова силен към онзи момент, че ме е принудил да взема тези решения. Тоест, аз всъщност съм била уязвима, нали, по някакъв начин. Така че всичко това е, как да кажа, съвкупност от обстоятелства, които най-вероятно би могло да бъдат променени, ако нещо друго е било на линия, ако не съм била толкова сама, ако съм била готова да споделя повече, да се доверя, ако поискам подкрепа, нали? Всякакви неща е възможно човек да прави. Ако прочетеш повече, ако се отдръпнеш, не, всичко може да направиш. Но към този момент си бил там и това трябва да се свърши. Нали? Включително имаше моменти, в които ти отиваш с една нагласа, но прямо в 4:30 да отвориш ресторанта, и става 5:30 и всъщност готвач нямаш. Готвач е решил да не дойде. Какво трябва да направиш? Къде да се отдръпнеш? Нали? Колко да мислиш? Какво има да мислиш? Мята се и правиш каквото трябва. Много беше тежко, наистина. И сега аз ценя високо хората, които така дават консултантски услуги по управление на процеси, които се специализират в това да наблюдават процесите и да дадат конкретни указания, докато го поискаш, разбира се, дали са организационни психолози, дали са project manager, без значение как ще се наименуват, но те имат много място в нашата екосистема от предприемачи. Мога да го кажа кличен, нали, опит, болезнен. Това определено е сфера, която има място в българския контекст сега. Независимо на какво ниво става дума. Включително би следвало да влязат и в общините, защото те също се управляват. Управляват много неща. Общините също. Така. Да. Ирина, сега ако трябва да се върнеш в началото, в който подписваш първия договор, кои са нещата, които би променила и смяташ, че
биха продължили развитието и на бара, и на ресторантите? Ами... И в кои моменти точно? Началото със сигурност е свързано с формулирането на правилата, при които бизнесът трябва да работи. И изчистването на взаимоотношенията след продължително обмисляне на всички възможни, проучване на всякакви неща, за това взаимоотношенията с всички контрагенти в тая цялата работа. Това е правилата и регламента, прозрачен, чист, условията на взаимоотношенията да са ясни. Това е едното задължително нещо. Другото нещо е, че стопанина трябва да има определени качества, които аз нямам. Системното проверяване без това да се отклониш, защото ти изпитваш доверие към хората и няма нужда да ги проверяваш. И това беше моята мантра, нали? Но това не работи. Това не е окей. Аз виждам сега моя съпруг, бащата на моята дъщеря, той има това качество на системност и да не се отказва да не забравя онова, което е обещал или което е решил, че трябва да се направи. Да, той е дефинирал правилата ясно. И дори аз понякога си намирам оправдание да не я накажа, в смисъл, това, което е обещано като последствие от нещо, което е свършено или несвършено, да не го направя. Той, не, ние се разбрахме. Аз ти го обещах. Нали, както ще ти обещая да отидем на кино, ще го изпълня, така ще ти обещая да бъдеш лишена примерно от един час от телевизия, както се разбрахме. Той не прави компромис това. И абсолютно не си позволява да не проследи изпълнението. Това аз сега го виждам като така абсолютно системен подход, който при мен липсва, но той го има. И аз истински му се възхищавам с това. Аз не го мога. Така че ще намеря човек, на който да делегирам тази част. За да може да правим картината, голямата, видима, постоянно, и да се държат на високо големите цели и да те да са ясни, да са видими, но стопанисването на нещата да бъдат на ниво. Защото тогава всички са удовлетворени. Трябва не всички по веригата да бъдат доволни. А в един момент се оказа, че слабото звено по отношение на удовлетвореност и натрупване на възмездието съм аз. Всички по веригата са доволни, с изключение на мен. Аз обрах, нали, големия пешкир. Така че това бих направила сега. И въпреки, че го знам това, не направих достатъчно, не бях достатъчно смела в Националния център по отношение на да постигна ето този на и правилата, да намеря човек, който да ме подкрепи в спазването на правилата. Там нямаше как да стане, не? Да. Други неща, които би променила в ресторанта, има ли? Ами, не. Те бяха вихрени моменти. Всъщност аз забравих да споделя, но в някакъв момент имаше едно лятно приключение, което благодарение на ни мои приятели, които дамата е от Созопол, тя така, заедно с баща и решиха да предоставят вътрешния двор на къщата си за пицария. Всъщност това беше моето извънсофийско приключение. Която пицария към онзи момент, в който дойде това предложение, беше само двор с работилница. За да стане пицария, трябваше да стане да има съответната трансформация. И аз с целият екип софийски се метнахме и отидохме там.
да правим и това. Нещото, което ме извади от балона, в който живеех, и затова постоянно сега повтарям общностно и създаване на свят, че това абсолютно разчупи на приключението ми в Созопол представата за това какво е заведение. Защото там, бидейки динамичен потока, постоянно сменя се, нямаш как да се затвори кръга от човеци. То няма нужда да се затвари кръга от човеци, но по-скоро да се създаде усещането за общност. И по-скоро беше много вихрано и много динамично, и това е по-скоро типичния пример, нали, за едно място за хранене. И аз не бях готова за това нещо тогава. Така че опита ми по-скоро, това, което ме накара тук да продължа толкова дълго, е именно в София, е именно това, че тези места бяха като инкубатор за общуване, нали? Като място, като средищни места, на които хората се събират. Ако беше типа Созополската кръчма, когато всъщност ти си единствено стопанин, тогава не би било толкова дълго. Така че, ако трябва да кажа какво бих какво не бих променила, това е тази възможност, която абсолютно не е мислена, тя не е планирана. Тя просто се получи, не е без усилията на Цецо. Така че, да, това е. Но това е големия шанс, нали, който някак се случи. Ирина, след това си била и директор на Центъра за териториално развитие, и там не си успяла да върнеш значимостта му. Да. Защо? Ами... Освен на това, което сподели, че и там не си успяла да делегираш нещата, в които не си толкова добра. Да. Националният център за териториално развитие от времето, когато аз учех, е бил възприемен от мен и мисля, че от една голяма част от моите колеги това е споделено, е като институт, в който то е било такъв институт във времето назад, в който са се структурирали и оформили политики, свързани с не само с, нали, ако кажем, устройствено планиране, нищо не означава това, с осмисленето на регионалната структура от населени места, техните връзки помежду им, производствените, в най-широкия смисъл, т.е. икономическите възможности, които крепят и предполагат живота вътре, това цялото нещо е осмислено, планирано и след това обосновавано в този център. И то е голяма работа. Колкото и резерви да имам към времето на 40-те години и повече на социалистическото ни развитие, не мога да не кажа, че по отношение на устройственото, на планирането, пространственото планиране, класата, която са демонстрирали човеците, занимаващи се с това тогава, е абсолютно на лице. Комплексното планиране е така тогава наричано, сега му викаме интегрирано. Комплексното планиране тогава има много добри примери за това как се прави с, нали, разбира се, взимайки предвид цялата политическа, икономическа и социална обстановка, в която това нещо се е правило. Но по отношение на професионализма, който е демонстриран тогава там, свързано с планирането, е наистина много, много на ниво. Така че, когато аз така си мисля за тази институция, за мен това е много
високо място, много ценено място. Поредица от събития всъщност са лишили от звездния миг, той не е миг, защото да, не е звездния миг, ами от тази системната подкрепа, която един такъв институт трябва да има, респективно функциите, които той трябва да бъде да изпълнява, са осъзнати от онзи, който трябва да му възлага, това е министър на регионалното развитие и благоустройството. Но неговата работа може да ползва, мисля, че няма министерство, което да мога да изключа. Тази цялата, това разбиране, тази подкрепа, и давайки им задачи, и подкрепа чисто всякаква друга, във времето е прекъснала. Те е оставено това нещо да работи като като търговско дружество и трябва да се справя с пазарни условия, но едновременно с това има ангажимент и към Министерство на регионалното развитие и благоустройството и нито рак, нито риба. Нали, цялата тази история. Във времето на прехода е ясно, че решенията са взети под натиска на преходните неща. И аз много добре знам от споделените, макар и малки части от историята, от професор Троева, която в продължение на 11 години води този център. И последните години всъщност той беше в своя звезден период, сравнени с последните 30. Нали? Много неща се бяха направили там. Благодарение на нея. Благодарение на нейната воля, благодарение на нейната комуникативност, благодарение на нейната работоспособност. Така че тя е сред хората, които ще останат абсолютно видими човеци. Абсолютно силен човек. Истински локомотив, както я сравниха, когато тя почина. Това беше, нали, влака сега е делерирал, защото локомотив също го няма. Така че това беше аналогията, която се направи в центъра тогава. Така че аз поех тази задача, след като професор Троева беше подала своята молба да бъде освободена. Поех тази задача и не знаех колко време имам. Всъщност това беше изпълняващ длъжността, такава беше формулата. До момента, в който се проведе конкурс. Който конкурс трябваше да се проведе, т.е. ако беше обявен в момента, в който аз поех, до 2 месеца трябваше да приключи. И с това, нали, аз ще да съм изпълнила ангажимента, формалния, да има някой, който да стопанисва мястото до избора на човек с право да прави това. Така че за мен беше, нали, аз отивам на едно място, което смятам за изключително. Знам какви неща, т.е. той е било с 300 човека, хора ангажирани с много и различна експертиза сред тези 300 човека. Нещата, които са се правили тогава, така са имали отношение към повече сфери. И много ми се искаше да се разшири. Тя, професор Троева, категорично това беше заложено, имаше го и като идея, и като нагласа. И заради последните задачи, които центъра беше изпълнил, каквато е морския пространствен план, нещо, което никога не е правено в страната, но вече беше факт, защото професор Троева беше вложила цялото си усилие и комбинативност да събере чудовищен екип от хора. 30 човека с различна експертиза. Беше отстояла това нещо да се прави в този Национален център за териториално развитие, защото всъщност е пространствен план. Това е основната логика. Това е водещия момент. Така че
беше направена вече екологичната оценка, едно много така предизвикателно изследване, което трябваше да се образи и онова, което се предлага в нали, като бъдещо развитие, по какъв начин ще се отрази. Така че наистина много неща бяха направени и е много трудно е да имаш високата цел, висок идеал, да наследиш някой, който е толкова силен, с много проследим, ясно видим път, професионален и лидерски, нали, ако трябва да го кажем. Аз се озовавам там. Една част от колегите, които вече бяха под мое ръководство, са ми били преподаватели. Али малко е странна е работата. Една част от тях ми повярваха, друга категорично не. Но комуникацията с Министерството също беше доста предизвикателно, защото аз абсолютно съзнавам обстоятелствата, при които си бяха озовали и министрите, и заместник министрите в този период, в който аз бях там. И то е много, много всеобхватна дейността, която трябва да бъде покрита от Министерство на регионалното развитие и благоустройството. И докато човек осмисли всичко това, което трябва да се прави и кои са местата, на които може да се опре, отнема време, и това е ясно. Така че тежка е тази ситуация и когато искаш да променеш неща, защото видимо има нужда от промяна, а това с опита си, който вече разказах, е видимо, че има нужда от промяна, но пък искаш да бъдеш достатъчно коректен, защото ти не си, и това не е на баща ми да вземам вас решение. Това е търговско дружество. Действително трябва да се управлява по правилата на под предприемаческите правила. Трябва да си изкарва прехраната това, но в същото време е 100% собственост на Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Но няма никакви финанси, които идват от него. Нали, няма и свободни поръчки, за които да се кандидатстват. Така че беше една много тежка следваща ситуация. И тук момента да благодаря на министър Шишков, който му освободи. Каза, че вече няма нужда от моите услуги. И така да е. Център наистина, и като институция, има нужда от това да работи много тясно с министъра. Трябва да има доверие помежду им. И всеки един министър трябва да направи така, че онези институции, които му помагат да си свърши добре работата, да бъдат натъкмени по най-добрия начин. И аз естествено в моят случай не си наблагодарих, защото борбата беше вътрешна, беше навън, беше и с идеала, който си поставяш, и с наследството, което си поел да носиш, и изведнъж дините станаха много-много. А пък инструментариума никак не беше много. И ограниченията също. Може човек просто да каже, ми, ако министерството има нужда, ще ме потърсят. Аз няма да стоя на стендбай, ще правя някакви неща. Но аз не съм такъв човек. Смисъл, бях решила, че ще търся. То ще бъде максимално коректна. Но това, разбира се, да оставя в един. Всъщност, така трябва да споделя, че докато четах една от книгите на моята дъщеря, фентази, роман в три части, имаше една мисъл, т.е. един съвет, който даде един от тайните агенти, обучаваш друг. Всъщност, трябва да овладееш, и той каза, трябва да овладееш изкуството да чакаш фокусирано. Да правиш само това. Да наблюдаваш и да мислиш само за това. Но в момента, в който дойде момента, трябва да можеш да натиснеш спусък. Защото може да си останеш да чакаш, нали, да наблюдаваш, без да направиш следващото движение. Тоест тези двете неща трябва да бъдат едновременно. Трябва да можеш да изчакаш, нали, да прецениш, да се фокусираш, но не бива
да ставаш лени, в смисъл да те погълна чакането. Трябва да можеш да действаш след това. Така че аз мисля, че бях в периода все още на чакането. Не мисля, че беше дошъл момента да натисна спусъка. Надявам се, много стискам палци, тази институция да бъде осмислена като нужна и трансформирана по най-добрия начин. Защото аз съм убедена, че има нужда от нея. Знам какво тя може да прави. Знам какво тя следва да прави. Смятам, че Министерството би имало полза от нея, макар и да не знам до каква степен се разпознава сега като такава. Така де, има ресурс в нея, има потенциал. Може да се работи в това. Но това е от местата, в които ако има шанс, можеш да правиш промени. Но не е достатъчно да бъдеш директор сам. Трябва да има взаимодействие. Не е достатъчно. Другото нещо, което много тежи, е всички очаквания, които има към теб. Защото всъщност аз освен идеалист, т.е. идеализма върви с революционерството. Ръка за ръка. Не винаги успявам да покривам високите нива на революционер, да бъдеш революционер. Но тъс, не е достатъчно да и за министъра е по същия начин. Нали? Не е достатъчно да станеш министър, за да можеш да почнеш да правиш промени. Трябва да има общо взаимодействие. Не можеш да бъдеш сам. Няма как да стане това. Така че и трябва... Ние вече сме в постоянен дефицит на време. И в личностен, и в общностен план. Така че не можем да си позволим много дълго време да си натъкмяваме нещата. Трябва да сме по-бързи в това. Но в същото време това не трябва да се сметка на обмисленето. Защото иначе блатото ни чака. Еса, тук е готово. Сами сме си го стъкмили. Много добре. Така че да. Това е за Националния център за територия. Също много добър опит. Аз още го преживявам. В смисъл, ако мога сега да говоря философски за нещата преди 10 години, затова още го мисля. Не знам всичко за себе си и процесите, които се случваха там. И Ирина, синтезирано, ако трябва да обобщиш уроците, които си си научила по времето, когато си била директор на центъра? Още не ги знам всичките. Това е... Които си осмислила и които прилагаш и... Които съм осмислила... Всъщност, отивайки там си казах, че първата ми задача е да си дефинирам целите. Да си ги напиша и да си ги държа пред мен. Защото в един момент ще дойде нужда от това да бъда стопанин и ще загубя целите. Така и направих, но все пак имаш моменти, в които стопанисването те поглъща. Другото нещо, което не разбрах защо не се получи. Още не знам. И това ме разочарова, трябва да си призная. Тъй като хората, които работят там, са високо образовани, интелигентни, с много сериозен принос в нещата, които са правили досега. И аз подходих с уважение и... Но един от начините, по които мислех, че бих могла да разбера, защото в някакъв момент на мен се пада задачата да дефинирам екипите за изпълнение на следващото предизвикателство, което ще има център. Дали поръчка или договор някакъв ще сключим или ще кандидатстваме за нещо. Тоест аз трябва да познавам детайли, или поне относително, кой в каква роля би могъл да бъде натоварен в следващия екип. И по тази причина, за да мога да имам яснота, предложих форма на
срещи работни, в които всеки един, нали, да се включи, участвайки с, в началото с каквото той избере, после с каквото му се възложи, за да представи нещото. Още повече, че в момента, в който аз се озобах там, имаше голяма задача, която предстоеше да бъде не трябваше да се кандидатства, но за да, тя беше много голяма. И човек трябва да се подготви. В смисъл, всяка организация трябва да се подготви, ако смята да кандидатства. И бяха включени нови неща от новия програмен период. Нали? Все неща, които трябва да положиш допълнително усилие, за да си сигурен, че това знание го имаш, за да можеш да го сложиш после, където му е мястото, когато дойде време за изпълнението на тази задача. И беше идеалният момент да аз да се сработя с екипа и да съм в състояние да взема решенията правилно след това. И имаше отпор от една част от хората за участието в този формат. Някак си ги обиди това. Не знам защо. Нали, опитаха се да го свалят до категории, като все едно, нали, аз се изявявам като медиатор. То и такава е моята роля, нали, така или иначе. Тоест аз трябва да по някакъв начин този процес да го фасилитирам. Нали, трябва някой да ги прави. Другото нещо е, че ние не сме студенти да имаме семинар, смисъл да пък. А то е просто форма, в която някой представя това, което в неговата тясна специалност е ново и всички други да го имат предвид, защото всъщност ние правим интегрирани неща. Нали? Те не са свързани само единствено с тясната специалност някому, а всеки допринася за това, което трябва да бъде изготвено. И ми се струваше съвсем логично. И всъщност в един момент разбрах, че отново, независимо колко високо квалифицирани и интелигентни са хората, всъщност типовете, които стоят като типажи човеци, т.е. някои са проактивни, други трябва да ги поведеш, при това императивно, трябва да кажеш. Тоест, убеждаването не навсякъде работи. И не винаги. И всъщност моя подход на емпатия и разбиране и нали, не знам си още какво, може би беше изтълкувано като слабост, други може би като не знам. Беше странно. Защото в моя, бидейки директор, в по-силовите методи също се разпознаваем подход. Нали? Има начини, по които. Но аз не ги избрах и това не ми спечели уважението. Което е странно. Нали? Още не знам защо. Тоест, този урок те първа го осмислям. Защо се провали? Кое се провали тази? Но това беше една част от хората. Нали? С други определено този подход им импонираше и нямаше проблем. Нали? Така че бяхме 50 на 50. Нали? Не беше съвсем отхвърлена. И тогава щеше да е наистина отчетен от мен като неподходящ подход. Така да е. Но явно желанието да бъда възприета се още стои. Може би различните хора имат различен Да, така е. Проблем. Да, така. Така че този ми урок. Един е от уроците. Да. И Ирина, предвид всичките предизвикателства, пред които си преминала и предизвикателствата, върху които сега работиш, ние не застегнахме преподаването. Каква смяташ, че е мисията ти в живота? Да бъда идеалист. Не, това е шега. Както е шега, така и не е шега. Всъщност, аз смятам, че съм добра в това да усещам и да виждам напред.
малко. И да мога да подредя общата за повече от две неща картина. Мисля, че това ми е суперсилата, така да го нарека. И това си мисля, че е другото нещо, което не съм си мислила, че някога може да бъде моя слаба страна, но се оказа, че може, е това да бъда, да се стремя да разбирам човеците отсреща и да категорично да не ги съдя, и това опазил ме Господ, отдавна съм се, си мисля, че съм се освободила от това, а по-скоро да се опитвам да ги, освен да ги разбирам, да ги подкрепям, когато ме помолят за това. Опитвам се да се събера и да не предлагам помощ на лява дясна, защото това определено е лоша страна на една от негативните страни на общуването, би могло да бъде предлагането на помощ непременно и веднага и сега и даване на решение. Но да, да давам подкрепа, когато някой поиска. Така че това е... Другата мисия е да... тя е свързана с преподаването и тук вече ролята на добър стопанин няма на кого да е делегиран. Трябва да си я свърша аз. И това е важно за студентите. И за мен е важно. Защото колкото повече професионално човек общува, толкова повече непримирим трябва да бъде по отношение на посредствеността и лошо свършената работа. И когато някой може, но не го прави, е много лошо. Но още по-лошо, когато няма обратна връзка за това. Така че аз стремя да стана добър стопанин на този процес. Да, това е следващото ми голямо предизвикателство, върху което работя вече. Защото не е достатъчно просто да си мислиш, че вдъхновяваш някого. Трябва да си... И това е същото като с кръчмите, нали? Създаваш общност, но трябва процеса отдолу да стои, за да може тази общност да стои, да живее. Може да вдъхновиш някой, но то не е достатъчно да му покажеш. Трябва да му покажеш, че всъщност има много-много стъпки, които категорично не са розови до това, към което се е запътил, към това, към което се е запътил. И това е приложимо за всичко. Нали? Кой иска да... да не бъде богат, известен, нали, красив, дори за това здрав, още повече, нали? Ако влезем в тази тема. Не искам да съм здрав. О, добре! Мога да ти кажа няколко правила, нали? Които не са розови, но после може да си облечеш най-хубавата розова рокля с гол гръб и тя да си чудесна. Така да е. Така че да, това е ми е мисията. Да бъда добър стопанин. За нещата, които са ми лични, за кръчмите, вече не е моята страст. И на за финал едно послание за хората, които са затънали в блатото и продължават да затъват, сякаш не искат да спрат, да се огледат и да сложат камъка, за да изплуват от него. Ами, спиране, поемане на дъх, оглеждане за добър приятел, който да помаха от брега и да се види, че има твърда почва. Но камъка си е личен. Трябва всеки сам да си го намери, да си го сложи, да си го да стъпи отгоре. Приятелите са за това да ти показва, че има твърда почва. Но те не слагат камъни. Камъните са си наша отговорност. Така че това е. Трудно е, но така. Но разбира се, без тях не се справяме. Подкрепата винаги е важна.
Изключително ни благодарности, че беше толкова отворена, Ирина, и ни разкри само част от твоите преживявания. И съм ти много благодарен за това, което сподели. И аз благодаря за поканата и за гостоприемството. Беше лесно. Благо. Да, благодаря.